стаята ми има една червенокоса жена, без очи и без уши. Тя няма и коса, така че фактът, че е червенокоса е просто нещо, което хората казват. Не може да говори, защото няма уста. Няма и нос. Дори и ръце и крака няма. Тя няма нито стомах, няма гръб, ни гръбнак или вътрешности и като цяло нищичко си няма. Поради тези обстоятелства е трудно разбираемо кого обсъждаме тук. Заради това е сякаш най-добре да не говорим повече за нея.